Царевец. Търновград. Днешното Велико Търново. Центърът на област Северна България. Той е по средата между столицата София и морската столица Варна по магистрала Хемус на 220 км. Бил е два пъти столица през средновековието и при създаването на Третото българско царство. В началото на 11 век България пада под византийско владичество. То ще продължи почти 200 години, а после ще бъде създадено Второто българско царство. Нейна столица става Търново, град върху 4 хълма край река Янтра. През 1185 година братята Асен и Петър обявяват в църквата Свети Димитър края на византийското господство и създаването на Второто българско царство. Търновград става столица на обширна и могъща държава и задълго става фактор в съдбините на целия континент. Той често е наричан Нов Цариград. Този град, разположен в сърцето на българските територии, държи подстъпите към централна Стара планина, а с това към най-важния южен град – Боруй, днешната Стара Загора, и оттам право към сърцето на Византия или Османската империя. Разположен е на 4 непристъпни хълма – Царевец, Трапезица, Света гора и Момина крепост на река Янтра. Хълмът Царевец, където е бил царският дворец, е седалище на политическата и духовната власт в царството. Представлява единен градски комплекс с високи крепостни стени. Тук живее най-висшата аристокрация на царството, начело с царя и царицата. Там е и българската патриаршия, която също като двореца е и самостоятелна крепост. Но хълмът е заселен много преди това. Археологическите разкопки започват в края на 19 век. Установява се, че тук е имало селище още през бронзовата и желязната епоха. Поселението на древните траки там обаче е заличено през средновековието. Царевец започва да се оформя като укрепен хълм още през късната античност. Византийският император Анастасий го превръща в ключова крепост за източната Византийска империя. По-късно твърдината е разрушена от нашественици варвари. От 9 век Царевец е български. Тогава започва и периодът, наричан Първи златен век. През 13 век е Вторият златен век. Търновската школа стои зад един гигантски строителен проект. По това време българското царство вече се изпълва с солидни и непристъпни крепости. Те са от Видин до Шумен и от Търново до Хасково. Строят се в труднодостъпни местности, обикновено на хълмове, оградени от реки. Но това не пречи на талантливите майстори крепостите да са масивни и със сложна система от входове, тунели и големи жилищни площи. Разбира се, шедьовърът е крепостта Царевец в столицата Търново. В България започва мощно културно явление, което по-късно ще остане в световната история. По това време изтокът на Европа диктува тенденциите в изкуството и културата.